там колко са 5-6 каруци, 5-6 звена. по 5-6 звена, по 20-25 жени, карат ги да купуват доматите, пипера. Хано беше едно от първите места, които произвеждаха зарзават. Много, да. Зарзават, а? Аз, Гошо, да кажем, други бършахме доматите с кърпичка. Смейте без смейте. С главен квартал. Аз Карамачов съм карам да пиеда. И се редят в един малки стаги. Стагица е толкова така. По един домат на... За другото, те доматите са Слага се хартийка. Слага се хартийка синя, е така нагъгрена и домачът са нагъгрени. Всеки домат трябва да има звезда отгоре, че е озрял, а пък фактически е зелено. Той нещо отива за износ за Русия. За СССР. А когато е до там, вече би бил озрял цяло. Когато при пътуването и в разстояние, той се е озрял восъчна зрела. Работа е сложна работа. Работа е сложна работа. Боже, ти бърсал ли с домати? Бърсал съм. Мадяш е бърсал си. Бърсал ли си? Утре ще е пипера. Има колиба е така, същата тези колиба е направена бойтос модел. Не е давай. На всяко звено имаше и така с колиба. Вече свина има под... А е така с колиба бойтос модел направена. Значи мога да се вътре нагоре, колко колиба имаш на дигне. Да, децата бършат домати. Жените ги берат. Трябва да си пипер утре. Не съм бърсал. Ули е добре да бърсал сега. И в момента, когато беше настъпил, хората бягат от селото, отиват в града да работят в заводите. Тя го е подарила за транспорт. Селското стопанство почна да чувства криза и търси ромски труд. Ромски труд търси. От тега пъти да дохараме, никой не И знае. къде има най-много роми? Ай тук в сливенските села, Градец, има много роми. И отива с заповед полицая и събира 50-100 цигана рома. И кара в Хано и ги пръскат да живеят в училището, в парниците, в ели къде са. на гарта. И тогава се случи тази случка, че Една цигарка. Оли, каза. нали, като има хубави българите, има и хубави роми и ромки. Те не е било грозно сега. Давай. Кажи. Всички жени ходят на работа, значи. А мъжете? Значи е А пък бичо село.